Дали имаме Марсел или всъщност... О, имаме Марсел Уилсън също, чат! Вау! Мале Марсел 5-4. Физикалито е единственото нещо, което ме притеснява за Марсел, но плейстайловете харесваме. Малко ме дразни, че няма нито едно от двете Rapid и Quickstep. И може би Relentless ще е хубаво да има. Но идеята е тики-така и с Anticipate би трябвало да е доста мета. Има ли всичките? Има Fullback++, и също така има Fallback само на 1+ обаче. Fallback нарочно са го направили това с единия плюс, брат, защото ще е много мета в центъра. Ох, Марсел ще е много мета в центъра. С какво го играеш? С Shadow, може би? Дивицятка. Има дивицятка вътре. И 4-8-9 отбора. Никак не е ефтино. А пък София Смит 15 отбора за тая. София Смит я използвах преди 2 години, като беше Team of the Year. Аз даже си я купих. Мисля, че струваш към 901 милион, струваш някъде там беше този диапазон. Имах коинсовете. Буквално имах толкова коинсове, колкото имам и сега. И най-вероятно сега пак ще е добра. 92 ли беше тогава? Едва ли е била 92? Най-вероятно е била нещо от сорта на 95, защото Team of the Year все пак. Но да, помня, че използвах. Изглежда скъпичка. Няма DVC рейтнат отбор, обаче има повече отбори от Марсел. Чакай, те в пакети ли са? О, мага, имаме Златан Ибрахимович, Жарзиньо, Тюрам, Руни, Марсел, Сегер, естествено Марсел, SBC-то ни. Чакай, имаме ги? Team of the Year Evolution имаме, значи ще имаме някакъв Evolution за Team of the Year. Дембо, я да го маля тази карта на Дембо с 97 Pace. Естествено, стеля на златна топка. Не са му дали снимка с златната топка. Но 5-5 естествено, нормалната му карта е 5-5. Дали са му енфорсър на Халанд? Мале, не знам, брат. Дали са му Rapid, Low Driven. Мене енфорсър не ме дразни. Тази карта може и да е нещо от сорта на в диапазона на 2-3 милиона. Мбапе ще е в диапазона на 10 милиона. Това го знаем. Мбапе е Game Over, смисъл, тази карта е много Game Over, защото е финески с... Дали са му Game Changer? Идеята е, че Game Changer мога да комбинира с Low Driven-ите. Не е толкова лош плейстайл. Мисля, че са го направили като Халанд, защото дали са им два силни плейстайла, Low Driven с Rapid, на Мбапе са му дали Quickstep с финески, но са му дали на Enforcer на Халанд, което не е супер ОП, готино е и Game Changer не е супер ОП, но там е, поне не са му дали нещо от сорта на Deadball или Power Shot. Ако бяха му дали Power Shot, ще да е много излагащ. Много хубави плейстайлове. Също така е 5-4, тези статистики няма нужда да ги гледам, брат, те са направо извънземни. Тази Клаудио Пина не искам, брат. Наистина иска. Аз не знаех, че иконите са в пакети. О, да, тук са, брат. Кой може да вземеш Ямал от 86 склада на Уилсън SBC-то? Ямал да вземеш? Има безплатен Ямал. О, 2 локаут от 10 коин с пакета, ева. Брат, наистина има Ямал при Уилсън, what the fuck? Това трябва да е глич. Да. Не се шугувам. Ама е 91 Ямал, брат. Това трябва да е някакъв глич, брат. Чай, ще покажа на чата, не отваряй пакет. Брат, ще го мана, трябва да го направим веднага. Бързо, прего. 86 отбор, holy fucking shit, той има Ямал тук, брат. Това е голям. What the fuck? Не мога да го показва и да не ми го дава. Струва се да пробваме. Брат, сървърите са супер бавни. Защото аз Уилсън не искам, брат, ама Ямал го искам. Това ще бъде легендарно. No way! Дади ми го! Чата, ако не знаете, между другото, сега ако идвате на стрима, при Уилсън има SBC, което е 86 оверал и само това SBC, само 86 оверал го направите, вземате Ямал 91, който Ямал колко струва нормално? Той трябва да е супер скъп, брат. 440 хиляди, да, брат. What the fuck? По-добре отколкото да допуснат безплатна пина, нещо от месец инцидента. Да, месец инцидента, брат. Мразата. Представяш си вътре да имаш Team of the Year Мбапе. Ало, ли ще е скандал. Това ще да е грешка, която никога нямаш да се простят, брат. И ме радва, че беше в някакъв рандъм 86 отбор, не е в примерно 89 отбора. Да, то дори не е очевидно. Колко ти са седил да го гледа. Дали ще го махнат от отбора ми? Ако съм го взел, не би трябвало да го махат. Дали? Let's fucking go. Аре бе, човек, дай му нещо готино. Омага. Карлес Пуйол. А той има много хубава карта между другото, Карлес Пуйол. Тихо. Не е тая. Сократес не е зле. Това е много добро. Това е W, брат. Не, това е зле. Не е ли? Чай, преди да го отвориш да видим колко струва. Не. Еле. 100 хиляди беше. Мислих, че е от сорта на 300 хиляди. Ужас. Не. Това трябва да кучне. Келини. Това е добро. Yes. Добре става. И ти трябва защитник, брат. Чат, колко е Келини? Да, на 200. Колко? По-добре. Вземи го. Много зле. Вземи го. Не, вземи. Пак на Руни, брат. Брат, защо изда по този начин? What? Чат, защо изда по този начин? Защо издат с костюми, брат? Чакай, Team of the Year, така ли издат?
If you dare be that Swedish Sith woman again, What the fuck е то walkout? please, please, Ibra, please. Това е интересно, това не знаех, че е така. Rooney, Rooney, Това е много яко. Rooney. Rooney's okay. Rooney is okay. Rooney is okay. Аз тук искам който и да е Team of the Year, брат, той пак Варуни и не са кеф. Okay. И пак ли ще взе с костюма? О, мага, това е яко, е. Walkout-вете, Team of the Year. Като пакнеш Team of the Year се усеща специално. One though, innit? Oh my god, already. Се усеща специално, брат. No, so I need to stop being so greedy. 97 rated. No, chat, I'm not being ungrateful. I love Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur is my favorite team in the world.